И Господ поди всичко. И Господ. Остават броени дни до финала на Гласа на България. Общо 16 певци ще вземат участие в първия конкурс на живо. Утре вечер по традиция. И тази година финалистите зарадваха публиката с първия си общ сингъл, класиката на Джон Фарнхам, You're the Voice, в специален аранжимент. Благодаря ви много. Прекрасни сте. Шестнайсет талантливи певци пребориха тежката конкуренция в пети сезон на Гласът на България и се класираха за финалните фази. В рамките на специалната рубрика на Радио Enjoy «Пей сърце, гледани по радиото», финалистите показаха таланта си извън сцената на предаването и бяха предизвикани да изпеят любимото си парче в 12 секунди. Носа! Носа, а сиво и се ми мата. Baby, they're troubling down and didn't even put up a fight. I'm turning off the fire for your speed, cause I'm... Те изпълниха и първият си общ сингъл като поздрав за слушателите на радиото. Предстоят най-емоционалните моменти в шоуто, а ето какво споделиха част от състезателите за участието си до момента. За мен беше прага на моите страхове и преминаването на тях и съм много щастлива, че имах възможността да взема участие. Промени ли по някакъв начин формата твоя живот? Мисля, че го направи по-пълноценен. Живота ми и го запълни с донесе спокойствие и донесе баланс. Участието ми до момента в Гласа на България е едно невероятно приключение и е толкова ново за мен, така че през цялото време се случват разни интересни неща и не мога въобще да приема какво се случва наистина. Аз съм изключително доволен от себе си, защото успях да надграда всеки един от етапите. Точно това, което очаквах от себе си. В началото бях малко притеснен, в момента така, кажа си, отстоявам позицията на сцената и мисля, че ще продължа така и занапред. Както се включи в Гласа на България, всичко се преобърна в живота ми. Постоянно получавам коментари от хора, съобщения в Инстаграм, в Фейсбук и супер много любов от всички. И просто много интересно да видиш какво хората мислят, как те възприемат и определено това ми даде много повече самочувствие и вярвам в себе си, вярвам, че мога да стигна много напред и ме промени още повече, ме накара да вярвам в себе си като певица, като артист. Формата успя да промени изцяло живота ми. Всичко, което се случва в Гласът на България, е много вълшебно и наистина сбъдващо мечти за мен. Успях да се науча на това как да бъда себе си, да бъда истински, да бъда по-силен и по-уверен. И да вярвам на мечтите си най-вече. Това предаване сбъдва мечти наистина. Състезанието ще стане още по-оспорвано и интересно, защото с четвърт финалите започва и гласуването на публиката. Вече не треньорите, а зрителите ще определят кой ще продължи напред към титлата и голямата награда от 50 000 лева. И кой ще напусне сцената на Гласът на България завинаги. Големият финал, който ще определи новия глас на България, е на 3 юни от 20 часа. Това е!